Финалната ми история тази вечер е свързана с мъжките желания, които заедно с женските разцъфват през пролетта, която вече растила над нас нежните си ухания. Един мъж, в разцвета на силите си, с гордото име Сандьо, излязъл от къщи, окрилен от добри чувства и намерения, и поел към своята работа. Слънцето весело пилеело своите радостни лъчи на току-що измития паваш. Връбчетата се гонели в клоните на дърветата и навсякъде царяло прекрасно настроение до там, че дори като пресяка улицата, Сандьо не бил напсуван от водача на черен джип, който дори не се опитал да го прегази. И както си вървял по пътя, този щастлив мъж видял една още по-вдъхновяваща гледка. На третия етаж, на блока до него, на балкона, се била опряла една покъртително красива руса мадама, която му се усмихвала и му подвикнала: «Ей, красавец, ще се качиш ли при мене?» Без да чака втора покана, Сандьо хукнал по стълбите нагоре, но като стигнал до етажа, там изненада, там го посрещнали трима яки мъжаги, които му хвърлили един як бой и след това го опънали по най-безсрамен начин. Седмица по-късно, по възстановен от този срам, Сандьо отново минавал покрай същия блок и онази руса красавица пак го повикала: «Ей, хубавец, ще се качиш ли при мене?» Покачен на крилета на тестостеронния ентусиазъм, Сандьо пак хукнал нагоре по стълбите, но уви, на етажа на мадамата го посрещнали същите яки мъжаги, които повторили физическото и сексуалното си издевателство над него. 5 дни по-късно, с неясно смущение в душата си, Сандьо отново минавал покрай блока на изкусителната блондинка, която и този път го извикла при себе си с думите: «Ей, сладур, ще се качиш ли при мен?» А Сандьо попитал: «Онези тримата там ли са?» «Няма ги», весело отвърнала красавицата, а Сандьо казал: «Хе, ме тогава за какво да се качвам?»